пробваш друг път се гребна. Каков евро ще ги скинат вако? Каков евро 1000 евро? 1000 евро. Вие сте подметнати. Кой вас подметна? А? Кой ви подметна? Само що стигам от България, за сега не можем да подметам нищо. Мене баш ме интересира кой Ама не ова мое. Ова не е мое. Заев? Кой? Не е ова мое. Чекай, откай си заедно, защо сме заедно? Не, ще праша дека некој го подметна, Ама що кој може заедно нещо да го смеша? подметне. Ама що е заедно ситуацията? Що е заедно? Откъде не знаеш някакво спомна? Откъде? Ама откъде заедно спомна? Защо заедно Значи, спомна? на господинот, нашите писачите, Дай го моето чекай, телефон, най-финал дай го си правят младец, човекът дай да Още, не още, щета. още. А ти ще имаш връзка с тези щетата? Ще Да имаш си връзка. слуша, да гледам. Тебе, кой те Чакай, праша? какво наша Полиция те е? праша? Кой те праша? Полиция те праша? Защо заедно спомна? А? Откъде ти до тая стигна? Па подметнато, значи од Па, преска, тоа е подмира вистина, човекот, човек, а подметна, ништо- подметна, а ништо кој може да това го е подметна на различно него повода. вече? А що кой може да му подметна? Добро, девойче, ето. Седи мирна, ти си пати тука. Ти си пати тука. Ето хубаво каже, тя видиш ако те си, добре. Супер, те си мира коя. Окей. Треба и да президавате како Не, ма потраш. Я си бандита не подпишувам. Ти ако са бандити имаш работа, аз нямам работа за бандити. Аз Защо нямам са за правда бандити? работа. Зашто се бандити да имам работа? Каден заедно да спомнуваш тук. А што ве заболе нешто? А тебе те заболе. Па мене не ме боли. Ама що заедно Ова е спомнуваш? окей, окей. Що го спомнуваш заедно ти сега ситуацията? Що заедно спомнуваш? Ти нормално си ще отвориш? Нормално. Па най-нормално ти да това това. А ти това да правиш. Ясно ли се? Запишувам, да?